поредна среща от цикъла на редовния сезон на Държавното първенство по футзал, противник на варненци е Пловдивският Векта. В мача участват вратарят Костадин Иванов и полевите Бойко Косев, Тихомир Иванов, Калоян Цветков и капитанът Симеон Христов. В игра влязоха също Георги Минков, Павел Адамов, Георги Бомбов и Добромир Ценков. Единствен вратарят Галин Милков не успя да запише игрови минути в двубоя. Одесос Дасти Макс започна активно още от самото начало на срещата, като атакува непрестанно вратата на пловдивчани и логично в 6-та минута Георги Бомбов откри резултата след пас на Бойко Косев. В 11-та минута за 2-0 се разписа и самият Косев след асистенция с пета на капитана Симеон Христов. Буквално в края на първата част пловдивчани вкараха гол, който запази интригата и за второто полувреме. У нас футзалът е аматьорски, а не професионален спорт. Всички, които се занимават с играта, имат амбицията и мечтата той да повиши нивото си. За тази цел е нужна подкрепата на Комисията за футбол в зала в БФС, както и местните общински структури да подадат ръка на този млад спорт. На този етап в България все още липсват детските школи и може би това му пречи на спорта да тръгне по-бързичко нагоре, тъй като намирането на кадри за отборите е най-трудният процес. Момчета, които да го практикуват, трудно се намират, тъй като няма школи, където да се изграждат тези навици на специфични за футзала, както е във всеки един друг спорт. И на този етап това е един голям минус в България. Аз се надявам футболния съюз като майка на това начинание в най-скоро време да се замисли върху този въпрос, тъй като иначе няма никакво бъдеще като развитие. Ще стоим на това място и ще тъпчем на едно място, а цяла Европа се развива много бързо в този спорт. Какъв път трябва да извърви родния футзал от днешното ниво, за да стане професионален? Значи задължително деца и юноши. След това по някакъв начин помощ за професионализиране на спорта. Аз мисля, че хората, които са оторизирани да правят държавния шампионат, могат да потърсят и те спонсори, които да помогнат този спорт да тръгне по-нагоре. Имам предвид осигуряването на по-хубави зали, осигуряването на повече възможности за тренировка, осигуряването на някакви парични средства, които да се генерират в тези отбори, които практикуват този спорт. И това ще доведе до повишаване на спортното майсторство, просто нямат на къде да отиде. Този футбол в зала в момента е най-бързо развиващия се спорт в цяла Европа. Тук в България сега не само футбола, цялата страна ни е така малко объркана. Затова виждате липса на зали, на средства, в момента и тази финансова криза. Са хората, тези, които са 9 отбора в нашата републиканска група, се стремат да правят нещо, но има още много какво да се желае. В събота и неделя бяхме в Благоевград, свирихме приятелска среща между Македония и България и виждаме, че и двете страни върват в положителна насока. Но трябва много работа, но то става също и държавата да помне за залите, за не може. Все пак виждате тъмна зала, нали? Таблото не работеше, сега го оправиха ни. Хората се стремат да правят, но трябва всичките заедно да се съберем и да стиснем ръце и да правим нещо в името на този спорт. Въпреки трудностите, свързани с организацията и спонсорирането на този вид спорт, играта наистина е атрактивна. В тези среди се говори, че издръжката на един отбор възлиза минимум на 15 000 лева годишно. За екипи, зали, премии, ако евентуално има такива, и минимални разходи. В липсата на средства има и нещо положително. На игрището остават момчета, за които футболът е от единствено значение. Играчите на терена трудно контролират емоциите си и често изпадат в оспорване на съдийските решения. По време на втората част от мача напрежението расте успоредно с емоциите на публиката. Няколко минути преди последния съдийски сигнал, резултатът на двубоя Одесос Дасти Макс е 5-1 в полза на домакина. В оставащите секунди до края на матча последва още едно попадение за домакините, с което се оформи и крайният резултат – 6-1 в полза на варненския тим. Одесос Дасти Макс посвети поредния успех на старши треньора Цветан Миланов, който не бе на матча поради ангажимент в чужбина, както и на тежко контузените си съотборници Петър Караджов и Иван Викторов.
Видя се, че нашия отбор по-добре стоя на терена, но опитваме се да играем тази игра в футзала, не нещо, което хората си мислят, че играят тук в по-голяма част в България, с изключение на отбора на МФК Варна. Може би така от 2-3 месеца ние се опитваме да играем по определена схема. Опитваме се да изградим някакъв облик на отбора и мисля, че тук последните мачове са проличава, особено с многогодишния шампион и сега и днес и общото се опитваме да играем в футзал. С кое не си доволен от съдийската работа? Аз не съм този, който трябва да коментира съдиите, но като цяло футзала в България на ниско ниво, там и съдиите на ниско ниво. А кое ти е най-трудно в тази игра? Може да позвучи нескромно, може би само физическа подготовка нямам, защото знаете, ние сме аматьори. Но като цяло опитваме се да бъдем на някакво ниво футзално, специално нашия отбор. Отборът на Одесос Дастимакс е носител на много отличия и признания, както от страна на спортната общественост във Варна, така и на феновете. Тимът е държавен шампион за 2008 година и вице-шампион за 2007 по плажен футбол. Носител е на 2 отличия в Суперкупи на България по футзал за 2007 и 2008 година. Избран е за най-добър тим за месец септември 2008 на Варна от името на журналистите, награден е за приноса му в развитието на плажния футбол у нас през 2007 и 2008 година. Да ви кажа, че съм постигнал всичко за рамките на България. Участвал съм и национален отбор и шампионска лига съм участвал. Целта ми е да науча, както виждате, нашия отбор е много млад, да науча тези момчета, които повече на по 20-21 години, да играят този спорт, да опитам се да ги науча да играят този спорт. Всичките от малко играем в футбол, почнали сме на голям терен и още от тогава сме възпитани така, да сме сплотени като колектив, като отбор и да си помагаме вътре на терена. Това е най-важно, да сме приятели и вътре, и извън терена. Да си помагаме и на терена, и в живота. Но най-трудният момент не беше в началото на тази година, когато ни напусна генералният ни спонсор, който беше 2 години подред. И наистина се чудихме как ще скалъпиме бюджета. Аз събрах момчета на събрание, им казах, че положението не е тежко. Тогава те останаха наистина най-сериозните в отбора до момента, в който успяхме да обезпечим отбора. И тук е момента да благодаря на момчета, които наистина останаха в отбора, останаха най-стойностните. И виждате, че тази година наистина постигаме успехи. Може би по-скоро заради това, защото има колектив, има сериозни момчета, които искат да се трудят здраво. Във всяка игра трудните моменти е когато си на дъното, да можеш да се дигнеш и да продължиш по пътя си, който си начертал. Аз смятам, че нашия отбор мина този катарзис и вече пред нас е само хубави моменти.